Свищовското село Царевец се проведе ден на пшеницата. Над 200 земеделци от цялата страна разгледаха опитното поле в землището на селото. По време на демонстрациите, ръководени от един от най-известните български селекционери на пшеница, професор Иван Панайотов, бяха показани и различните сортове, подходящи за отделните видове почви. По време на 19-то издание на Деня на пшеницата, земеделските производители обсъдиха и някои от най-актуалните проблеми в бранша, като ниската изкупна цена на зърното. Значи да се покрием разходи, най-малкото трябва да бъде над 720-30 кг на декар по принцип, защото се чува, че средната изкупна цена ще стартира в началото на кампанията около 220-230 лева на тон. Това е геноцид спрямо българското земеделие. Колкото повече продукция изкараме с по-ниска себестойност и естествено след добра реализация да имаме печалба. Защото създаваме се. Значи от 3-4 години действително тенденцията е да се подбива пазара, да се унищожава земеделския производител, най-вече българското. Не случайно всички на времето опитни полета, които бяха и опитни станции, вече са почти закрити след приватизацията и в тях се внедряват вече западни сортови, което мен ме тревожи. Те в нашите условия за сега добре се развиват, но фактически нямат тия вкусови качества, най-вече говоря за плодовете, нали, и зеленчуците, които ги имат нашите български сортове. Зърнопроизводителите са категорични още, че у нас трябва да се увеличи и дотирането на земеделското производство, тъй като все още се запазва тенденцията тук субсидиите да бъдат най-ниски в Европа. Себестойността на пшеницата е висока. Тя е някъде около 300 лева за тон, 30 стотинки за килограм. Около това се движи. 28 до 30 стотинки за килограм. А сега се предлагат фьючерсни сделки на 230 лева за тон. Разликата между себестойността и цената е голяма и това фактически води до загуба. От 2013 година насам, като изключим субсидиите, които получаваме на площ, зърнените култури са загуба. Загуба е пшеницата, губи царевицата, губи ечемика и така нататък. Западна Европа дотира земеделието си от памти века. Нали? Така че ние трябва също да бъдем дотирани. И един голям проблем, който не е решен, докато е Европейския съюз, това е разликата в дотациите в субсидиите на площ. Западните другари получават много високи субсидии, пък ние получаваме ниски и на световния пазар се конкурираме заедно. Ще оцелее този, който умее да си прави сметка. Не може да ръководиш без да си правиш сметка на, преди всичко на разходите и второ на реализация на продукцията. Защото във времето има различни цени. Този, който умее да си прави сметката, хваща в този момент, когато цената е най-висока. Но ние действително, както каза колегата, не можем да се конкурираме с западните производители, защото ние произвеждаме много по-скъпо от тях. Цената на техниката, торови, препарати, всичко това като тяхно производство е по-евтино, отколкото ние го купуваме и го влагаме в производството. Така че и при ниските борсови цени, които има на западния пазар, западните борси, Лондон, Париж, Будапеща, те макар и малко, но печелят, а ние губим. Друг проблем, който тревожи земеделските производители е, че според новият проектозакон земеделската техника ще трябва да се ескортира с коли отпред и отзад. Това би затруднило финансово някои от българските зърнопроизводители. Наемането на ескорта, изобщо дори да е собствен, дори да е личен, това е ангажимент към машините, ангажимент към персонал, който трябва да се провожда, пълен ангажимент, разходи на горива. Това е допълнително утежняване на земеделското стопанство. За мен ми се струва, че поне аз не съм го виждала, между другото, като съм обикаляла, да съществува в прекалено много страни в Европа. Дали е така? Вие ще кажете, не? Но не съм виждала в Германия някой да ескортира нито комбайна си, нито трактора си. На опитното поле в околностите на село Царевец пред земеделските производители бяха демонстрирани и характерните качества на някои от най-новите сортове пшеница и ечемик. Заради обилните валежи в цялата страна много от земеделските стопани са убедени, че годината няма да бъде благоприятна за родното производство.